гости, добре дошли коледари. Няма да видя аз кои коледари сте. Викам бана без умора, Коледа дойде на двора. Или хора, я станете. Скъпи гости, посрещнете коледари. Остани ни, господине, че изтичат светли плоти и ти идат скъпи гости, коледари. С радост не срещнете, скърби забравете, млади или стари, ние сме коледари. Добър вечер, домакини, ние ви носим блага вест. Светъл празник е настъпил, Бог родите днес. Ивайло. Добър вечер. Добър вечер, домакини, здраве и берекет на вашето семейство. Стигна да ви попеем и да ви благословим. Хайде сега да изпеем на този дом и на тези стопани една песен. Натвариш ми коладе, коладе, срещи коладе, коладе, приди ми ти коладе, коладе, дружито коладе, коладе, дружито коладе, коладе, щото просто коладе, коладе, че изкара коладе, коладе, накрай село коладе, коладе. Имате ли стариник? Да. Я да чуя стариника, да ви добре ли се представите? Хайде стани, вика силно да казва. Дай Бога. Кажете друго. Тази вечер силно. Тази вечер сме се сбрали все отбор, момци, юнаци, малко похлопахме, много потропахме, че се спряхме в работи в дворе, на то с нас старея, той отвори чемшир порти и ни покани да влезем, хайме слезем, малко мама, радостина, че ни дари добра дара, вид кравай, на кравай с сребро и злато, кажете и дружина да бъде! Да бъде! Браво! Браво! Ето е радостина с кравая. Я да видя, по едно вино може да пиете. На коледарица да На вино. коледарите така ги посрещат с хляб и вино. Да. Или знаете ли някоя друга песен да ми изпеете? Да, знаят. А? Сега ще изпеят една Първо песен. изпеете, че ли са напиете първо да Една защото песен после за там напиете стопанката, обаче преди песента за стопанката, хайде сега да й пожелаем и на стопанката. Да ме богата душата, да ме честита стопанката, хубаво слънцето, крива да издава в ботлива. Така, разбира се, да бъде по-хубава от слънцето си е така слънчева и усмихната. Ай сега за стопанката. Излева ясна звезда, коладе, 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 небило ясна звезда, коладе, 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 небило ясна коладе, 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 малка мома се ветризи, коладе, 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 тебе тризи копринени, коладе, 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 коладе. Браво! Браво! Кой ще приеме битката? Кой? Стариника. Хайде да дойде. Айде да го Стъпи си гегата, дай на някой коледар да ти я държи. Николай, дръж му гегата. Направете място да мине стариника. Не, напред не към кабината. Едно време във всяка къща подарявали кравай Погадай първо една глътка от винцето. и по кравая Че на здраве дружина се казва. Здрави на дружина. Така, на здраве дружина. Така. Хубаво ли винцето? после всяка мома се познавала Иргена по това какъв кравай е подарила. Искам да пожелая Аз ще на им всички разказвам. момченца и на момиченцата, на всички хора да бъдат живи и здрави. Както днес
Питката да символизира здравето и щастието в семейството. Винаги да има хляб на масата, да има хляб и сол, хубава приказка и всички да се обичаме и да се уважаваме и никога да не ви напуска това детско, което имате във вас. Да бъдете заобиколени само с добри хора, цял живот да пожелавам. Благодаря. То скръвай, вид привид. То скръвай, вид привид. Печен, видопечен. Печен. Недопечен. На нас наречен. Кажете дружина. Кажете дружина да бъде! Да бъде! Да не сме го очакват. Хайде сега. Ще го шамарим. То е детско вино. Детско вино. Давай, пи, совче, бе. Совче, да кажа. Ние знаем, че е совче, иначе как децата. Разбира се. Той да само да опиташ, Прав съм ничого. Айде. Като дойдете коледари след 15 години, ще ви дадем Така, чакай, имате още желание към семейството в дома? Сокче. Хайде продължаваме с пожеланията към семейството. Къде стигнете? Хайде, Жорко да се каже думичките. Смети кладе с хляб и лама, тази къща не е пълна. Много крави и овчици, се има не си жълтици. Браво. Сами. Самил. много вкусен. Много ще това хлаби, хлябната кошари, пълна къщата, цицака, барце, пшеница. Да каже стариника, да кажете дружина. Кажете дружина да бъде! Да бъде! Митко, хайде. Слънце. Браво! Кажете, Гого, кажете. Кажете дружина да бъде! Да бъде! Николай. Никола. Колкото? Колкото пясък в морето, толкова жито в тази къща. Колкото звезди на небето, толкова здраве в тази къща. Кажете дружина. Кажете дружина да бъде! Да бъде! Чакай, до тук ми изгледаш. Моето ми е тук. Тега си пеконе дори, къщата добре най-мирен на цаците. Колкото са снежинките, толкова добри най-мир да има в тази къща. Много благодарим. Така, сега, хайде, понеже сме приятели с гостинките в този дом, всички да изпеем песничката Коладе, ладе. Коладе, ладе,